Коля, не ще играем скейт. Гледате ли? Добре, айде. Почвам. И към мен една писта за ваше. Изчакайте. Не. Добре. Гледайте гора. Това е много яка писта. Вчера опитах да покана баща ми, ама нещо не успях. Окей. Те бакфлип. Не. Ето, това много ме дразни, че някой път много хора не знаят за този рампа. Не, много хора знаят, ама нормално хора ще ви кажа, че аз съм кажа. Моя игра в Fortnite, ама ако играх от компютър, ще е било удобно, ама не мога да играя. Аз играя Roblox Fish, който играе Roblox, може да изпрати коментарите си. В коментара името си. Искам да играем двамата Roblox Fish, ако играете Fish само. Които играят Brain Royale. Не опитам да съм крич, просто играя с това Brain Royale, ако искате. Много ми е трудно, аз играя Valorant, ама проблемът ми е, че съм suspended. Заключи ми аккаунт е изактив. Не мога да скоча съм. Айде, спри се, моля. Защо ми трябва трудно? Скок? Хора, извинявам се, че ви карам да чакам. Проблемът ми е, че бъгна ми са цялата мисия и този малкото работче ми каза, че да побързам с мисията, но аз как не мога да я направя. Много е трудно. Окей. Добре, почти успяхме, само че трябва да се качим на това място. Отгоре там, когато минем втората рампа, би трябвало някак се да се качим. То са напълни речи, деактивирам да ме по-лесно. Не, добре. Те бакли. Направиха го хора! Добре. Yes! Дрънах се последния момент, дърво, ама няма значение, направихме го. Не пак опитаме. Това може би беше само късмет. Просто опитаме. Айде. Айде. Окей. Сега какво е? Другата ми мисълта. Не. Хора. Аз съм препаднал по трипа. Моля, не искам никакви хейт коментари в коментарите. Беше страшно. Окей, хора, сега ще играя на Roblox Fish. Мога телефон на
Просто не искам телефона, ще ме е по-лесно от PlayStation. Сега, аз... Чакайте, че моят приятел играе. Секунда, някой играе. Или играем. Окей, хора, те. Окей, пускам. Виж. Ого, какво от слексване. Еклипс? Какво правят? Искам пита да спънат нещо. Чакайте. И сега ще сложа където... Да, ето. Advanced Diving Gear. Човек, но е тъпо, защото тук ме вкара обратно в... Те, правя Advanced Diving Gear. Те, пускам. Те, Road of the Forgotten Fang. Окей. Пак Еклипс! Бас. Colossal Blue Dragon! Не, някакъв човек го хвана. То беше съпуснал, ама аз като не обръща внимание. Нищо. Някой ден ще го хвана. На мен ми трябва Colossal Blue Dragon, човек. Искам да стигна лево 1000 преди приятел ми Самуил. Здравко, той е моят приятел Здравко също и 1700 и нещо. Или 1800. Не съм сигурен, ама сигурен съм, че е на някъде до това ниво. Заради това, хора, моля ви помогнете и се абонирайте към канала ми. Ще ми помогне много. Моля. Ако се абонирахте, ще съм много щастлив. Благодаря. Хора. Сега, аз... Чакайте, ще отида на едно место. Отивам на мозъцата, трябва да се върна към мозъцата, забрах едно нещо. Не, просто си какво стана? Що геймплей пост? Тим да купя бейт крито, защото ми трябват 50, защото знам, че това е максимума. И сега с отварянето. Вой, той не го харесвам. Той най-много ме дразни. 1000 бейт крито и... Чайте, хора, че трябва да го спамя. Нека използва Рототим! Оле боже! Моя приятел сами има правят сервер, ама просто като игра в PlayStation и не може да им правят сервери. Заради това хора да си игра в публик. Нормално в публик, да ти кажа, е малко по-хубаво да играй, защото тук пускат много евенти и много хора пускат сандалата теми. И е много хубаво. Ето и сега спомня бутончето на контролера и питам просто да... Добре, те. Опитвам. Те. Искам да видя колко сивид имам. 100. Само 100. Само 100 сивид. Оле боже. Най-много е гарбиш да получите.
И сега ще отида да опитам да хвана скайлата, искам да кажа. Ще ми е много трудно, но ще трябва. Успя да съм отворил 300. За сега... Чайте хора, че го спамя като Удо. Чайте, че... Окей, това може би ще ми е до 107. Добре, да ще го достате. Ще се самоубила, защото не искам да левкам сървър. И хора, който обича да играе Roblox Fish, да си сложи името отдолу в коментарите. Също, аз мога да ви помогна за родове, като рода в The Forgotten Thing. Ако сте level 750 и нямате някои от материалите, като мегалодон фанговете, мегалодон спайновете, мога да ви помогна. Само, че Lunar Trade ви съм и трябва да го хваните, защото това не може да се трейдва. Аз мога да ви кажа къде може да се хване най-лесно. Най-лесно е според мен на в кой бих место? Защо се забравям всичко? Може да го хванеш с краб кейджове. Аз моето го взех с краб кейджове. И ако нямате... кой род беше? Ако нямате Heaven's рода, и затова мога да ви помогна. Просто си напишете имената в коментарите и ви, както казах, ще ви помогна. Окей, хайде сега да почвам да играем. Не разбирам и какво... Просто хората тук хващат. Добре, ще сложа родов да... Ако искате ме питайте въпрос. Аз нормално мога да ви помогна с Onifarax рода, ама нямам... Мога да помогна с някои родове като Onifarax. Проблема е, че нямам Зевс рода. За вас специално мога да събера като 2 милиона, 3 милиона някъде там, да мога да взема Зевс рода, за да ви помогна. И скайлата ще опитам да ви помогна и с това, ама за най-последния ще ми е много трудно. Мога да ви помогна, но пак ще ми е трудно, да. То всичко ще ми е трудно. Аз мога нормално да ви помогна, наистина. Не се шегувам. И аз дори опитам да го отключа, аз съм на първия, ако е хора. Заради и хайде, бас тук брат всички опитат да хващат. Спарклинг, найс! Да ми забелязах, че хванах спарклинг. Тук хора, тук всички се опитват. Сега мегалодона ми не изкачва. Митка, найс! Резилиенция е 45, той ще е лесно. Този какво получи? Ой. Окей, чайте, почти съм хванал митка. Тото и нещо е лесно да се хване. Аз може да излюбим. Ще опитам пак да го хвана митката. Хора, аз ще направя чалендж да отключа, да се науча как да направя всеки скил в скейт и да опитам да взема всяка въдица в фиш, освен тези, които се дават само от админи, плюс тези, които могат да ги получа от което от админи, като Onifarax, Duskwire и някои други. Като не Tryhard рода, не Деврот. Вие знаете ли, че Tryhard рода без квеста струва 1 билион? Това знаете ли колко пари е? Той баси скъпото. И това е проблемът. Аз не искам да го направя нарочно, защото много... Не искам да се опитам. Просто ме мързи да го направя. Мога да го направя, но ме мързи.
Тази игра е забавна, ако играеш с много приятели и такива неща. Сега съм ти, ще си кажеш там риба хора. Добре, ако искате гледайте. Окей. Не. Добре. Но на някакъв му трябва екзотрелик, но аз нямам екзотрелици. Имам само в такова. Мога да купя, но не искам. Не. Ще си се на инвентара да видим колко пари ще получа. 120 000, той е много добре. Вие знаете ли, че Colossal Blue Dragon или Colossal Ethereal Dragon или Colossal Ancient Dragon дават много XP. Най-малко, тази от трите риба, където казах, която дава най-малко XP от тях е Colossal Blue Dragon. Colossal Blue Dragon дава като 300 до 800 000 XP. Това за мен е като 10 до 8 или 10 лева, искам да кажа. Фиш е нормално, забавно също с приятели, всичко. Вие знаете ли, че историята, че този човек, Нейт, където е създал играта, той е продаден на Big Game Studio и след това Big Game Studio му я върнаха, махна всичките тук pay to win неща и сега хора са много щастливи и играят. И админ абюзовете са най-добрите. През тях винаги играя. Никога не ги пропускам. Просто обичам да играя админ абюз. И най-любимото ми нещо да правя в Фиш е да правя квестове за такива, за водици. Вие какво обичате да правите? Напишете в коментарите. А защо ви питам толкова много неща, пишете в коментарите. Ой. Хора, и ако играете CS, напишете имената си в коментарите. Просто напиши който играе Roblox, който играе CS на Steam, който играе Skate, да си напише имената. Ще ви добавя. Каквото искате ви, брат, на мен ми пука. Ако искате помощ с някои от тези игри, ще ви помогна. В CS мога да ви керия през игра в Competitive или в Premiere. Ако имате Prime, да играем Premiere, да ти получим ило. Ако си на 1000 ило, аз ще помогна. Аз съм просто с нищо, ама играя добре.